Здравейте! Какви са предимствата да работиш виртуално? Казвам се Петър Иванов и съм създател на методиката Мощни виртуални екипи или Virtual Power Teams. Тази методика помага да обединявате хората въпреки разстоянието и техните културни и етнически различия. Всеки ден 80% от нас работят с хора, които са разположени някъде другаде, било то вкъщи, в съседния град или на другия край на земното кълбо. И това не са само хора от глобалния бизнес, това са също хора от неправителствени организации с идеална цел или самонаети, фрилансери, които участват в виртуални екипи. Нека да видим какви са предимствата на виртуалната работа. Първо, вие сте господар на своето време. Вие сами решавате кога да работите и кога да направите пауза, за да се възстановите. Доказано е, че човешкият мозък загубва концентрация или намалява своята концентрация след 75 минути. При мен този период дори е доста по-кратък. Ако вие усетите, че започвате да буксувате, че нещата не вървят както преди няколко минути, време е да направите пауза. И някои от нас поглеждат към Фейсбук, това е напълно окей, но аз бих ви препоръчал да се раздвижите. Доказано е, че физическата активност, активното движение освобождава емоционалния стрес. И ако вие си пуснете музика, потанцувате, след 10 на 15 минути ще бъдете отново готови да се заемете със своите предизвикателства. Така че, вие сте господар на своето време. Второ, вие сте господар на мястото, където да работите. Вие може да работите вкъщи, може да отидете в парка, където да почерпите вдъхновение от природата, или да отидете в някое оживено, приятно кафе, което освобождава вашето въображение. Например, аз в момента работя, ръководя моя собствен виртуален екип, така наречения Virtual Power Team. И разбира се, към него принадлежим аз, който пътувам по света, също един немец, разположен в Карлсруе, и две дами в България, едната от които има малко бебе, тя има малък син. И за нея е особено важно да може да обърне внимание на своето бебе, но също да не изостава от своето професионално развитие. Другата работи с удоволствие по проекти, които правят света по-добър, към организации с идеална цел. За нея също е важно да може да работи през по-голямата част от деня за една фирма, но през останалата част да може да участва в други важни за нея проекти. Така че второто предимство е, че вие сте господар на мястото, където да работите. Третото предимство е, че ако вие имате творческо предизвикателство, на вас ви е нужен фокус. На вас ви е нужна концентрация, за да разгърнете своето въображение и да се справите с задачите. И тук вие може да изберете мястото, което ви дава тази концентрация и покачва вашата производителност. Това може да бъде отново сред природата или на място, където вие се чувствате най-добре и най-продуктивно. Но за да се възползвате от тези три предимства, вие имате нужда от шеф, който проявява разбиране, който поставя ясна цел на екипа и ясна цел за вас, който определя какво да направите, но не как да го направите. Напротив, дава ви пълната свобода да вземате решения и да постигнете задачата. Така че, нека да обобщим, предимствата са, че вие сте господар на времето, на мястото и вие имате фокус. Пожелавам ви, това е дъщеря ми, пожелавам ви удоволствие да се насладите на красотата и свободата да работите виртуално. И ще се радвам да ви видя на един от моите семинари. Следващия е на 10 юни в София. До скоро!